Балона къде е? Ето. Тук. Кажи балон, къде си? Ти кажи Той така. вече знае къде е. Вече знае къде е. Какво ядеш? Какво ядеш? Какво е това? Месо? Вкусно ли? Баба. Да. Марк, да. Кой е това? Баба. А това кой е? Ани. Ани. Ани, може ли да кажа? Ани, да. А това кой е? Марк. А това кой е? Какво ядеш? Бисквита. Сок ли искаш? Сок от балон как да дадем? Балон. Балона там седи и те чака да се наедеш. Какво не? Не искаш такъв сок. Не. Добре. А такъв искаш ли? Да. Да. Ай, чак. Айде сок, да, и сега.